Кяповската национална телевизия представя Убиецът от Кяпово, канал 1. Един нормален квартал. В точно този блок става. Тук ли 202? Да. Багажът готов. Мятаме тези букуци и да си лягаме. Около 3 часа през вечерта. Някой чукаш. Кой е? Ефир сме. Здравейте, скъпи зрители! Днеска е умрял един бездомен човек, който е бил под наем на Гюзлема в блока на Гюзлема. Какво тихо? Операторе! Ами както и да е. Ами тук по темата в блока на Гюзлема, дете е умрял този, ще разкаже Палестрасия някоя си. Редже, благодаря, операторе. Що не ми дадахте този път сценарий? Здравей, Зулея. Днеска сме си го умрял. Кой ска тук въпроса? Ами той е умрял, нищо не мога да кажа. В дуба на Гюзлема Карабаирска. Нека да видим какво става. Здравейте, скъпи зрители! Днеска е умрял един бездомен човек, който е бил Гюзлема в блока на Гюзлема. Какво тихо? Операторе! Джихайда, дори си вечерята! Да, госпожо! Вечерята! Кое? На масата! На маса. Ама престанете да ми се карате. Ало, аз плащам заплата. Плащаш ми, само че се огълвам. И един шекел не съм видяла. Айди. Да я дигна или да я сваля? Оставя така. Ами извинете. Ама тя сега как беше? Пълни глупости по тази телевизия. Защо? Аз гледах някакъв в твоя блок е умрял. Джихайда, свобода се човече, ма издерваш магаза от тука! Добре, госпожо. Да ви целувам краката на мастит. Тос пък, тос кой иска? Но в тази Джихайда ни една антела ни купи. Кой иска тос, бе? Да, зломе. Гюдле, лав клевицето, моля ти се. По-бързо, ако може. За какво да идвам, бе? За важен въпрос, Гюдле. Веднага идвай, веднага. Важе, абе тапанара ти е сега дойда като за наям, бе. Ма ще е майката. Още 5 часа по-късно.
Втори буркан замина. Кой иска този пак, бе? Да. Чакам те вече 5 часа, айде по-бързо. Маям, бе, още не съм се наяла. Спокойно, трети буркан ми е. Идвай. Оф, хубаво, айде идвам. Педерас, майка ти стара. На път към кметството. Какво ме интересува, ма да умират? Ма вече ще умрява, ма всяка пета да сдръмна. Общината на град Кьополо. Гюзлеба! Айде, бе, отсмъти времето, чакам, бе. Ти мене! Да, в офис съм. Това е офис съм. Трябва да поговорим по важна тема. Каква, бе? За умрения. Какво ще стане? Полицията те преследва. Кой ще му разследва полицията, бе, за кое? Аз не съм била никой. Съм добър човек. Общината няма пари. Трябва да се откажеш от колите. Аз като гледам офиса ти, наистина май има ти проблеми. Това не е офиса, това е туалетната, даже не знам, що ще дошла тук. Аз съм погрежен. Ай са махай минутки нефа. Ма само аз ти кажа, че колите ми няма да си ги оставя. Аз ти казвам, че колите няма да си ги оставя от тук и ще карам само за тях, чуваш, който говоря! Разбира, Дюнджер бях такава. Ох, никой няма да изчисти в тази къста, гледай каква мизерия е. Джихайда! Ай, бе, приберя в храм, ма, приберя ги да бокуци веднага, айде. Татьяна Жолова. Светата герчак да ми на помощ. Ало, аз съм ти каза да ставаш, ма. Вечерята от 10 минути на сервера на дома, за да ви чули кой ти каза. Хайде, госпожо, да ви целувам краката. Ай! Ох, касими маджичи. Става нощ някакви ден, ще отдета на улица. Госпожата пак мъсно оставила. Да и сега на късмета. Така, къде бе? Минопарница. Гръм да я треснеш. Не е лично оставила. Това път ще бъде на диета. Не съм готова. Ох, си да герчаки да ми на помощ! Ау! Това не ми стигна да си сбържа за още 20 пакета многопалзова туалетна хартия да купиш в магазина веднага! Защо да едва трябва да го използвам долу? И от още едно такова да купиш. Ето 10 минути, 10 минути на вечерата, защото тия букуци няма да ги ям, разбираш ли? Ма това беше с вечерята. Не съм готвила. Как така не си готвил? За какво работиш тук? Аз не работя, аз ви слугувам. Не готвиш. Айде, добре, господи. Тия букуци? Да ви целувам краката. Тия букуци ги ящи, айде. Госпожа, сега ще ви изготвя. Айде по-бързо. Но сърнената закуска е свършила. Има още един пакет горе. И той е свършил. Да горе ги свари тогава, ма! Останаха доматите. Мати, аз няма да ям. Чако Има да падва в кинефа. Има някакви... Добре, дай ги, дай ги. Още има ли? Курасанче. Дай го. Още. Спагейти. Да, дай ги, сурово ще ям. Фолио. Дай него. Такова забърсен на газа. Дай. Има паста, има Джихайда, паста. много си некадърна, аз ти казвам. Има паста от 2014 да ви я дам ли? Давай. А тия вадни закони ми ги дади, ма. Ма те от миналата година. Като няма какво. Тебе не са ли те учили, ма? Не са ли те учили? Къде си ходила, а? Госпожо, аз напускам! Да ми ядите краката! Мизерни са! Джихайда, ела тук за малко. Търко за окол, госпожа! Ела! От утре си на работа, пак. Взимай. Кой е това? Не, няма да ги приема! Защо? Що, са малко? Взимаш минимална джумайска заплата. А защо има мъзки лей? Айде, взимай. Добре, госпожо, утре колко са? Направо днеска продължава. Ма това ти е заплата за 3 месеца. Добре. Отивам да изчиста кинефа, дед го устрахте. Вай, госпожа, да пак се е остаряла.
тази жена. Нищо, аз се погрежа. Ще мизерни са! Госпожо Ки... Ало, да. Здравей, Жули. Кой си, бе? Майка ти, айди излизай. Да излаза ли? Да, айди излизай. Може ли след като се наспа? Не, айди. Ех, да ти еба майката, айде излазам. Пидерас, че да му еба майката. Сега трябва да звънна на полицията. Ало, 113 ли? Мира Багюкастан. Един умрял, ма. Точно до моя апартамент. Не знам кой го е убил. Моля ви се, елате. Как така от тя получак, бе? Аз съм в Чумая. Идвайте веднага. Да. Мира Багюкастан. Мира Багюкистан. Къде е умрелио? Бе, той е избягал, ма. До сега в дома на Гюзлема. Гюрсе, айде идвай до нас, ма колко време те чакам. Гюзле, тук съм. Кома, да не си заспала. Ка? Нищо! Правиш, ма! Нищо. Много събарно, бе. Така да. Аз ходех на спа процедури. Къде ма, обжимая? Не. Вижте. Хубаво. Айде вземи си. Там на възглавница сега да смърна. Ще е доктор в цялата. Това партаж, той е такъв разран, ма. Какво си го правила? Няма значение. Това те разправя, мен не мога да държат отговорна за това, че някакъв е умрял в блока ми. Смисъл, аз какво да направя, нали? Това е блок ли бил? Да, ма ще не знае. Кой е това? Вън! Пак за найем, нето това какво е. Не познах номер вие. Чай си взема кубрицата да помогне. Да, моля. Кой се обажда, бе? Мъкъв си ти, бе. И то почти нищо не се чува, той много мъмли. Ало! Не. Кажи, какво искаш, бе? Отвънка ли? Кой ще прави отвънка, ба? Имам охранители, нищо не мога да Какво направиш. отвънка говориш на моята приятелка Гюзли? Въй! Въй, ако излез, получим той има. Айде, идваме. Ча. Въй. Не! Грозял, чекай, тук, ма! Грозял! Ма ти не си ли умряла, бе? Има жилетка. Джихайда! Госпожо, чакайте ме. Въй, умря ли този, бе? Въй, това Джихайда ли била? Въй, сега какво ще правим с този труп тук? Мя да ходя по кафе, ма. Ми, айде. Yo